Отбелязваме Световния ден на бежанците. Стара Загора броят им намалява. Как се става шампион и защо в Дома за възрастни хора с физически увреждания днес имаше празник? Сватба на стадион. Коя е двойката, чула Менделсон върху зеления терен? Дами и господа, добър вечер! Вие сте с новините днес на телевизия Загора. В Стара Загора броят на бежанците намалява, но ситуацията е динамична. Търсят ни хора с здравословни проблеми, заяви за телевизия Загора Диана Димова. Тя е един от доброволците, които помагат на бежанци. 20 юни е обявен за Световния ден на бежанеца. Още по темата в следващите минути. В Стара Загора броят на бежанците намалява, търсят ни основно хора с сериозни здравословни проблеми, които имат нужда от помощ, казва Диана Димова. Тя е един от доброволците в града на Липите. Бежанци има по-малко в момента, последните месеци, тъй като те използват друг маршрут, за да стигнат до Западна Европа, но във всеки един момент ситуацията е много динамична, се очаква и завишаване на техния брой. В момента хората, които се обръщат за помощ към нас, са хора, които са в много тежка ситуация, обикновено хора с здравословни проблеми, които са изоставени и намерени на границата, обикновено от някои от лагерите не се обаждат и търсят помощ от доброволците. Имаме такива лица в момента, за които се грижим по някакъв начин, но в смисъл такъв настанени са в специализирани заведения, осигуряваме някаква подкрепа с подкрепата на различни организации и институции. Също има такива деца в момента, с които работим, чието родители загинаха през януари месец на българо-турската граница. И работим с тези деца. Емоционална подкрепа, помощ на близките, които се грижат за тях. Така че по-скоро по по-тежки случаи, които по някакви причини се налага да останат по-дълго време на територията на областта или изобщо на страната. Днешният 20 юни е обявен за Световния ден на бежанеца. Идеята е да се почете силата и издържливостта на повече от 45 милиона хора по света, които са били принудени да напуснат домовете си поради война или други обстоятелства. Като знаем, че има Световен ден на какво ли не, по-скоро може би целта е да се даде фокус на проблематиката. Знаем, че никога след Втората световна война не е имало такъв голям брой бежанци. Вече са над 60 милиона. Заради тези близо 15 военни конфликта, разселени в различни региони на света, така че определено съдбите на тези, това са съдби на милиони хора. Съдбите на тези хора са специални и би следвало да има не само един ден, който да се обръща по-сериозно внимание на това какво се случва с тях. Може ли един доброволец да разпознае сред нуждаещите се потенциалния терорист? Ами, има служби, които разследват още на ниво гранична бразда, гранична полиция. Има си списъци, индикации, в смисъл това не е наша работа. Ние сме хуманитарни работници, разбира се, ние работим с институциите в координация. Те са ни уведомявали, казвали какви индикации са важни за тях, какви неща, ако забележим, да ги уведомяваме. Така че това са неща, които ние ги съобразяваме. Но разбира се, не подхождаме подозрително към децата, към хората в нужда. Отворени сме и помагаме на тези, които наистина имат нужда. Ако разбира се забележим нещо, което ни притеснява, се обръщаме към съответните служби. До сега, държа да кажа, поне аз съм работила с поне над 2000 човека. Нашата група е подкрепила пряко такива хора. Не сме имали някакви специфични подозрения, притеснения. Възможно е такива лица да се възползват от тези маршрути, казва Диана. Споделя още, че се отнася с положително отношение към бежанците, защото всеки може да е на тяхното място. Трябва да сме толерантни, защото това е проблем, породен от друг много по-тежък, признава тя. Изпълнителното бюро на Националния съвет на БСП ще проведе изнесено заседание в Стара Загора утре, съобщиха от партията. След заседанието членовете на ръководството ще се срещнат с общинските партийни ръководства и с членовете по места. Над 600 юридически лица от Старозагорска област са пропуснали да платят деклариран корпоративен данък в срок и ще получат подсещане от служителите на Агенцията по приходите в следващите дни.
От НАП ще обявят възможностите за плащане на забавени суми и рисковете при неизпълнение на задълженията, включително възможността имуществото да бъде изнесено на публична продан. Над 600 юридически лица от Старозагорска област са пропуснали да платят деклариран корпоративен данък в срок и ще получат подсещане от служителите на агенцията по приходите в следващите дни. Инспекторите обясняват възможностите за плащане на забавените суми и рисковете при неизпълнение на задълженията, включително възможността имуществото на дружеството да бъде изнесено на публична продан. От НАП припомня, че законът допуска по изключение и плащане на части при временни финансови затруднения, но за целта длъжника трябва да се свърже с публичен изпълнител в НАП, да представи обезпечение и съгласува погасителен план, поемайки задължения заедно с старите, да покрива и всички нововъзникващи суми към бюджета. От юридическите лица, закъснели с плащането на данък печалба, се очаква да покрият задълженията си или да ги внесат по предложения и одобрен погасителен план. Справка за размера на натрупаните задължения е достъпна от интернет страницата на НАП в интернет при условие, че лицата имат персонален идентификационен код или разрешение за пълен достъп до е-услугите, активни с електронен подпис. Същата може да бъде получена на място в офисите на агенцията в страната. Съдът в Стара Загора ще гледа утре делото срещу 51-годишния Ангел Донев, който прегази жена на пешеходна пътека и рани сестра й. Първото заседание по делото е насрочено за 9:30 часа. Катастрофата стана на 11 февруари. Наказанието за престъплението, в което е обвинен старозагореца, е от 5 до 20 години затвор. Иванка Колева спечели златен и сребърен медал от Европейското първенство по лека атлетика за хора с увреждания. Шампионката бе посрещната с огромна торта в Дома за възрастни хора с физически увреждания в Стара Загора. Как се става шампион, вижте в следващото видео. Тя е Иванка Колева и прибави още два медала в спортната си кариера. Ваня стана шампионка на гюле, като взе сребро на диск от Европейското първенство по лека атлетика за хора с увреждания, което приключи преди дни в италианския град Гросето. Днес в Дома за възрастни хора с физически увреждания я очакваше огромна торта с нейни снимки. Аплодисменти и химна на България направиха атмосферата още по-тържествена. Шампионката бе посрещната и по-български с хляб и сол. Директорът на дома приветства Ваня и я нарече боец. Ева, Ваня, добре дошла. Привет, Забавно. Аз много съм горда, че те познавам и че си такъв голям боец. И във фейса писах, че ти си боец. Благодаря на дядо Господ, че имаш такъв голям стоицизъм, защото ти си истински стоик. С Гошо, от името на всички домуващи потребители и служители, ти пожелаваме много здраве, много успехи и да бъдеш красива като тази роза, която е спредата. Ваня благодари на всички и съобщи, че ще почерпи за медалите. Аз благодаря на всички. Аз също ми изнада за всички. Госпожа Прандива и социалните, които ще ми помогнат, ще разделя на целия дом бомбони. Труд, воля и инат. Това е комбинацията за успех в спорта според шампионката. Как може да бъде човек горд? Представя родината, себе си. Така. Има сълзи в очите ти? Малко. Защо? Вълнение. Какво е да чуеш националния химн? Необисуемо. Пожелавам го на всички. Как се постигат такива успехи? Какво е необходимо? Труд, воля и над. Когато имаш травми, пак трябва да се стан. И така. Какво е спорта за теб? Какво ти дава, освен тези успехи? Всичко ми дали. Характер, воля. Трябва ли човек да се бори наистина в живота, в спорта? Трябва ли с живота да бъде борба? Да, ти нямаш друг избор. Независимо каква професия ще хвалиш, трябва да имаш борба. Трябва, защото иначе животът е мачка, така ли?
Ако ти отстъпиш половин крачка назад, ти гърмиш. Просто гърмиш. И затова трябва да... човек да упредва в много неща. Независимо каква професия упражнява човек. И така, но специално на мен спорта много ми е дал. Абсолютно. Една воля, човещина, да се боря с всичко, да посрещам трудностите, неволите. И както обичано в живота, както всички блъскотина, благодарна съм на Господ, че успях. Надеждите на Ваня са за здраве и участие в Олимпиадата в Рио-де-Жанейро. Равносметката до момента. Два пъти световна, един път олимпийска и сега европейска титла. Искам да я благодаря от името на всички домуващи за успехите, които е постигнала преди това и най-вече сега, що на тия години, нали, да постигнеш това нещо за нас е, тя е гордост голяма, нали, за дома. Искам да я пожелая много здраве, щастие, късмет и всички нейни дела, нали, и начинания да се осъществат. Още веднъж и благодаря за всичко, нали, и за успеха. Благодаря и просто от сърце, от името на всички домуващи. Радваме се, тя е нашата гордост. Благодаря. Това е. Благодаря, Ванечка, за всичко. Още новини от спорта. Радник ще бъде съперник на Берое в първи квалификационен кръг на Лига Европа. Това стана ясно след изтегления днес жребий. Берое ще се изправи срещу Радник в първи квалификационен кръг на Лига Европа. Сред най-големите успехи на Радник личат трикратното постижение за първо място в първа лига на Република Сръбска, която е административна област от Босна и Херцеговина и четирикратен носител на Купата на Република Сръбска. През изминалия сезон Радник Билейна печели за първи път своята история Купата на Босна и Херцеговина, като по този начин си осигурява и квота за евротурнирите, в които се явяват и като дебютанти. Определено можеше да ни се падне и по-лек противник. Босна и Херцеговина бе участник на последното световно първенство по футбол, което означава, че футболът им е на добро ниво. Отборът на Радник е опитен тим, който разполага и с млади играчи. Това е, което се опитваме да направим и ние в Берое, коментира старши треньорът на Берое Александър Димитров. Първият двубой между Берое и Радник е насрочен за 30 юни, като домакин в него ще бъде Берое. Реваншът е седмица по-късно. Двама нови футболисти привлече Берое за новия сезон. Това са защитникът Христофор Хупчев и японският полузащитник Кохей Като. И ще повече. Професионален футболен клуб Берое привлече двама нови играчи. Защитникът Христофор Хупчев подписа с Старозагорския тим и стана шестото ново попълнение на беройци. За последно той е играл в състава на Монтана. Присъединява се към Старозагорския тим със свободен трансфер. Хупчев е роден на 24 ноември 1995 година. Бил е юноша на Левски, но започва своята кариера в германския Бонер като отдаден под наем. Там той записва участие в 10 срещи на тима. През лятото на 2014 година се присъединява към тима на Монтана, където записва 40 мача. От днес тренировки с Берое започва и японският полузащитник Кохей Като. Той е роден на 14 юни 1989 година в Вакаяма, Япония. Бил е юноша на Джеф Юнайтед. В юношеската си кариера играе и за студентския отбор на университета си. През 2012 година преминава в Сакачипа с Буенос Айрес, Аржентина. В края на сезона се завръща в Япония, където играе за Мачида Зелвия. Там записва 29 мача. Забелязан е от европейски агенти и преминава в Рудар, Черна гора. През сезон 2013-2014 записва 30 мача и вкарва един гол. Следващия сезон има 31 срещи и 7 попадения и става шампион на Черна гора. През сезон 2015-2016 е привлечен от отбора от полската екстракласа под Бески Дже. С тях записва 35 мача и вкарва един гол. Състезателите от спортен клуб Добри Костин спечелиха 4 медала на Световната купа и турнир по скокове на батут в Бреша, Италия. При девойките Анита Макулова извоюва 2 златни медала на синхрон и индивидуално. Мариан Михалев участва при младежите и спечели среброто. Отличен завършек на състезателния сезон за Старозагорския клуб по художествена гимнастика «Елит». Възпитаничките на старши треньора Кремена Искренова спечелиха 7 медала на международния турнир «Кюстендилско лято». Вижте повече. 7 медала извоюваха състезателките на Старозагорския клуб по художествена гимнастика «Елит» на 36-тото издание на международния турнир «Кюстендилско лято». Над преварата, която се проведе в зала Осогово, взеха участие 350 момичета от 18 клуба от страната и чужбина.
При девойките младша възраст от спортен клуб по художествена гимнастика Елит Христомира Чергейзова извоюва 2 сребърни и 1 бронзов медал на обръч, въже и в многобоя. Ива Табакова и Рамона Златева се окичиха със среброто на топка. 2 бронзови медала на въже и обръч печели Елена Петрова. Завършваме емисията с едно атрактивно събитие от уикенда. Провокативно, красиво, нестандартно място да кажеш да на своята половинка. На изискана церемония на стадион Трейс Арена, почетният президент на ФК Верея Галин Михайлов сключи граждански брак със своята избранница, красивата Теодора. Вижте как. Провокативно, красиво, нестандартно място да кажеш да на своята половинка. На изискана церемония на стадион Трейс Арена, почетният президент на футболен клуб Верея Галин Михайлов сключи граждански брак със своята избранница, красивата Теодора. Теодора Илчева Христова, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Галин Николаев Михайлов? Да. А вие, Галин Николаев Михайлов, съгласна ли сте да вземете за своя законна съпруга Теодора Илчева Христова? Помисли си. Да. Сред тесен кръг роднини и приятели, Галин Михайлов, най-големият син на Диана Любомирова и Николай Михайлов, осъществи своя поредна идея – да се влече във вярност на избранницата си на място, което създава от нулата – спортен комплекс Трейс Арена. След дългоочакваното да, светското събитие продължи до ранни зори в известен комплекс край Стара Загора. Тази красива новина завършва нашата емисия. От мен, Женя Манахилова, спокойна вечер!